инцидент от Варна предизвикал десетки коментари в социалните мрежи. Мъж пропадна в дупка на неосветена велоалея, изчупи крака си. Снимките са от неговата фейсбук страница. В коментарите по тях четем: благодаря на варненския кмет Иван Портних за това, че по тротуарите и велоалеите ни има такива препятствия в уникално тъмни участъци. Това е резултата след пропадане дълбока яма, разположена на велоалея на булевард Христо Смирненски. Подавам жалба, ако не бъде уважена, ще се съдим до дупка, казва зрителят, който подава този сигнал. Йордан Фотев сега ще ни срещне с пострадалия мъж, за да разберем подробности около този инцидент. Добро утро! Добро утро от Варна. Аз намирам в дома на Валери Николаев, който е трудно подвижен след този инцидент и прекарва по-голямата част от ежедневието си вкъщи. Тук е и майка му, Красимира Николаева. Казвам добро утро и на двамата. Да започнем с това. Разкажете ни всъщност какво се случи. Значи, в неделния ден бях член на СИК, бяхме разпределили в секция, която беше в терапията. Съответно, след като приключихме дейността на секцията, тази вечерта трябва да се прибирам от терапията по булевард Христо Смирненски в посока пътя за Виница, т.е. Калфанд. Понеже в часа, която пресеках булевада, нямаше обозбен тротуар, тръгнах по виолета, понеже си смятах, че е по-безопасно там да вървя. Съответно, вървейки по велоалията, пропаднах в яма, която беше около метър и половина, може би, по моя преценка дълбока. Това ще да попитам, колко беше дълбока и голяма дупката? Около метър и половина, в смисъл по моя преценка. Буквално целият ви крак пропадна вътре? Да. Целеме как попадна вътре. Съответно, мястото беше необозначено. Предполагам, явно отскоро е въпросното попадане на мястото. Макар че имам спомене, че преди се е случило там да пропада. Съответно, видимостта не беше много добра. Там не можа да я видя, явно и поради заедостта в деня, който имах, явно съм бил и доста изморен. След пропадането се обадихте на родителите си, нали така? Госпожо Николаева, какво като отидахте на място, какво заварихте всъщност? Ами, сина ми се обади към 23-22 и разбрах къде е, с охкане, пъшкане, защото явно много го е боляло. И разбрах, че е тук близко до нас и тръгнах към мястото на завоя. То е точно завоя Христо Смирненски и пътя за центъра. И отначало не можах да го видя, защото наистина беше много тъмно, а той е лежал на земята и понеже охкаше и пъшкаше, го забелязах. И това е, видях го да лежи, държи се за крака, пъшка, след мен веднага дойде съпруга ми. Обадихме се на 112. След време дойде линейката. Кракът е щупен. Къде е щупен кракът? Кракът казаха, че е щупен глезена отвътре, някъде отдолу. Сега точно не мога да кажа. И това е. Доди линейка, взимаха го в спешното и се прибра с гипс в къщи. Сега е момента да кажа, че потърсихме и позицията на община Варна. Ето какво ни казаха оттам. В община Варна е постъпил сигнал на 12 юли. При извършена проверка на място е установено, че става въпрос за ВИК авария, довела до образуване на дупка на велоалеята. За случая е уведомено ВИК Варна ООД. Участъкът е обезопасен, предстои ремонт, който трябва да бъде извършен от ВИК. Последен въпрос. Смятате да съдите общината, нали така? Имам такива намерения. Смятам да се потърся правата, доколкото ме позволява закона, разбира се. Колко време ще останете в гипс? Около 5 седмици. Такова.
Така беше заключението на лекаря, т.е. за успешното, като ме приеха. Добре, благодаря ви за този разговор. Това е за сега от тук. Завършвам с това, че самата дупка вече е запълнена с чакъл и предстои в следващите дни да бъде мястото асфалтирано. А както чухте, Валери Николаев най-вероятно ще търси правата си по съдебен път. Колеги, отново към вас. Благодарим ти, Йордан Фотев. Най-малкото, което се надяваме, е постфактум този участък да бъде обезопасен и хората, които минават оттам, дали като пешеходци, дали с велосипед, да не попадат и да не изживяват подобни емоции, каквито изживява въпросният човек.